Здравейте хора, аз съм Bobstrov47 и днес ще играем Minecraft оцеляване в версия 1.8. Това ще ми е първото видео и може да посетите все пак Marty ProBG. Сега да си направим нашия свят, така да се казва. Да, не. Полоса. Айде сега да видим какво ще ни очаква. Аз съм голям нуб на играта. Тъй, че моля ви се без хейт. Добре, спална ни в гора. Дърво. Значи целтата на видеото ни е да намериме село. Падна ни ябълка. Сега си направим инструменти. Сега целта ни е да съберем колкото се може храна и въглища. Нямам кирка, аз не знае. Направиха ми път. Дали да влизаме в пещерата? Не, за сега не. Сега да видим начин как да се махнем от тази гора и да намерим храна. Натам има друга гора. Аз съм да си направим една лодка, ама ни трябва малко повече дърве. Дървце. Защо сега чак ми изписва Getting Wood? Като аз по-рано бях събрал. Както и да е. Чухте ли го това? В тази версия на играта нямам се за прекъсването. Не! Оф, пълен нуб. Зайк. Не бе, лодката ми. В тази версия няма плуване, няма такива екстри.
Пък ако бързо се удариш в стената, лодката ми ще се счупи. Така че само... То това ли беше? Ега ти тук. Вземаме си я. И да отидем към онази кора. Я гледай. Опа! Най-добрия съм. Не, нищо. Не! За това ви говорих. Щупи ми се лодката. Ама нищо, той е без това. О, не, също ни трябва. Чайте да си направим нова. Туп, така, така, така. Трябва да намерим някакви овце или село, за да спиме, че то стане нощ и ние сме оттам, ако нямаме. Свине. Да отидем на тук. Село, моята село. Това не е село. Щупи ми се лодката. Гати тъпто. Ми явно ще ходим на пеш. Ще ви кажа, когато нещо интересно стане. 2000 years later. Влезнахме от гората и намерих доста крави. Сега ще ги убияме. Моите проф PvP умения. Как да те... Опа, и сега какво ще правим, бе? Освен да си направим някаква къща. Да, трябва да си направим къща. Бързо. Взимай дърво колкото можеш. Той ние нямаме нищо, бе. Давай. Айде, стана. Сега с това количество дърво предполагам и се надявам да си... Сега. Так. Не, айде бе, брат! Тъпата крава. Майти си. Бягай, бе! Опа, май излезнах. Сега си направим отдолу. Опа, зомбито. Как влезнам? Биги. Ме интересува, трябва да се заровим някакси.
Трябва да си направим малко факли. Да виждаме поне нещо. Е така. Трябва обаче да имам. Имам една идея. Да отидем сега надолу до камък. Кълстоун. Малко да си вземаме. Си направим една печка. Всъщност може с останалото дърво да си изготвим телешкото и да го изчакаме да се сготви. Later. Окей, хапваме. Тук само обучите долу. Тя вземе и това. Така. Да осветиме тук още малко. И това ще от епизода. Ако ви е харесал, пръснете лайк бутона и се абонирайте за канала. И ако стигнем, да знам, 15 лайка поне, ще направя, или не знам, просто ще направя втор час. Айде, довиждане!